Добър вечер. Утре температурите у нас ще се понижат. Захлаждането ще дойде още в близките часове с студен фронт. Тази нощ валежи са възможни само в западните райони, а вятърът постепенно ще се ориентира от северозапад. Утре облачността ще е разкъсана, по-значителна след обед над западна и централна България, където на места ще превали. Ще духа умерен северен вятър. Максималните температури ще бъдат между 27 и 32 градуса, на югозапад до 33-34 градуса. Най-слабо ще се усети захлаждането по морето. Там ще е слънчево с разкъсани облаци, температури до 28-29 градуса и умерен североизточен вятър. Водата е около 25 градуса. Студеният фронт, който носи прохлада, вече е над северозападните Балкани, а утре сутринта ще е над централните части на полуострова и ще продължи на изток, отслабвайки. Фронтът ще донесе валежи и в Украина, Беларус и Русия. Да ще вали и на много места в Северна Европа. Над останалите райони от континента налягането е високо, а времето е слънчево или с малко облаци и високи температури над 30 градуса на Пиренеите и до 40. В Северна и Централна Европа максималните ще са от 20 до 25 градуса. В понеделник температурите у нас ще са от 28 до 33 градуса, валежи са възможни в планините на запад. От вторник отново ще се затопли, а денят ще е слънчев. В сряда повече облаци ще има над планините, но вероятността да превали е малка. В четвъртък и петък ще остане топло, след обед горещо, като тогава на места в планинските райони се очакват разхлаждащи дъждове. Утре ще е прохладно с валежи на запад. Сега по нова започва националната лотария. Аз ви желая хубава вечер!